Здравейте хора от YouTube, аз съм Сириокс. Днес ще ви покажа един дуел. Ще игра с дуел е с тук Джохн. Пише се с двойно Х, не го знам какъв е. И почвам аз дуела. Аз съм кардинал, между другото. Малко трудно ще ми е. Така, почва. Ти ще успя да го убия. Би. Пекание. Нямам апгрейди на броните. Малко. Би. Ще го бия. Няма на къде. Ха. Свършено е с него. Малко е бабки да си поправя. С човека. Я ме стив дали ще му даде. Не. Малко е бабки си поправя с него сега. Ще го стана плюнка кръв. Ще малко се помъчи. Започва да бяга кучето. Няма на къде да ходиш, бе. Айде. Победих. Сириокс победи. Добре. Дано клипа ви е харесал. Добавяйте в любими. Сабскрайбвайте. Лайквайте и правете там каквото искате. Ако искате да гледате още такива PvP, да гледате още такива дуели. И това е всичко от мене. Чао!